хора, днес завършвам. Ето е моята приятелка. Тя направо на сватба ще ходи, вижте я. Ще се омъжи за едно момче, казва се Стефан. Гледайте я. Това голяма рок. Чакай, падна ми балона! Мими! Това не е ли? Това не е ли от долното училище? Къде е Тошко? Видя ли? Виж мразовчети! Лео! Лео, как? Мими! Имаме еднакви чупогашници. Аз ще видя брат ми! Кой брат има? Братовчет ми има! Брат ми, той ми брат!